Следващата голяма претендентка, Марина Лобът, 9,90. Независимо от грешката, която допусна Марина Лобът в самия финал от борбата за многобоя на бухалки, можем да кажем, тя е най-добре подготвената състезателка на това световно първенство. И бих казала най-перспективната, най-талантливата. Интересно е, че Лобът не само е дебютантка на световно първенство, нейният опит в международни състезания е твърде малък, а тя пристъпва на килима с голямо самочувствие. Безспорно има основание за това. Висока оценка, отново 10 на светлинното табло. И по този начин сребърният медал на въже печелва 15-годишната ученичка от Минск, Марина Лобът. За сега Лили Игнатова е на трета позиция.